изясним малко за този барометър. Чакай, сега ще го изкарам. Чувствата и емоциите, като започнем с един въпрос, който е първият въпрос, който вие трябва да зададете на едно дете. Той е какви чувства изпитвате. Дали са неприятни или приятни, като знаете, че приятните чувства са в жълтата и зелената зона, а неприятните в червената и синята. Също така трябва да питате децата дали имат много или малко енергия. Ако имат много енергия, то значи са в червената и жълтата зона, а ако имат малко енергия, са в синята и зелената. Децата изпитват много или малко енергия в тялото си, в тяхните органи. Например, като се потият или като настръхват, сива им се корема и така нататък. Да, има различни симптоматики на това да изпиташ много енергия. Треперят ми краката, разхождам се напред-назад, нали? Сви ми се корема. Сви ми се корема. Разтрепераха ми се пръсти. Сега, моля ви, искаме двама доброволци от публиката. Доброволци! Ето! Благодарим! Нека да ги аплодираме. А сега ще ви зададем един въпрос. Къде според вас на тази зона вие изпитвате любов и къде по тялото си? Когато имам съприкосновение с децата, най-много любов изпитвам в сърцето си. Всичко идва от чувството на грижа. Тя е вътре в сърцето ти и ако я има там, тя ще се прояви. И моите лични емоции, когато да видя дете, винаги са свързани с това да ме грижа за него и да му дам възможност да ме допусне в личното си пространство и да ми сподели каквото и да е. Любовта, тя е такава приятна емоция, постоянна емоция и тя не ходи нагоре-надолу, тя си е просто там. За мен. Сега може ли и вас да питам абсолютно същото? Къде е на барометъра и къде е по тялото? Барометъра е тук. Аз изпитвам любовта със слънчевия си сплит. А къде е на барометъра? Тук, между двете зони. Даже понякога нещата се получават така. Да. Благодаря ви. Страхотно. Сега, мога ли аз да ви питам нещо? Вие къде на барометъра изпитвате доверие и къде е в човешкото тяло? За мен най-важното е да си отворя съзнанието, което означава каквото и да се случва, да не подхождам с предразсъдък. Подхождайки към нещо, да не си мисля това сега ще стане и това ще ми се каже или това ще се случи. Тоест, наистина се опитвам да си отворя съзнанието и да го изчистя, за да видя нещата така, както са. А къде е в барометъра? Някак си не мога да се сложа тук в ниската енергия, когато става въпрос за комуникация с вас. Не мога. Просто затова съм тук някъде във високите... Доверието може би е тук. Да, във високите енергии съм. Супер! Много Благодаря. Сега мога ли и аз да ви питам същото? За доверието. Доверието се намира или се усеща с един орган, който никой не вижда. Това е интуицията ни. Когато застанеш срещу един човек, ти трябва да го предразположиш да ти се довери. Доверието е в средата, тук. Всяка една от емоциите може да бъде изписана във всяка една от зоните. Даваме пример с любов, която може да бъде изписана в жълтата зона, защото ти обичаш някой и знаеш, че и той ти отвръща със същото. Или може да е в червената, защото ти обичаш някого, но той не те обича просто. И се ядосваш. Да. Как Или смея? в зелената, защото обичате от дълго време и вече ви е сигурно така, спокойно ви. Да, точно така. Прекрасно, момчета, благодаря ви. Което те направиха беше наистина за да ви покажат, че барометъра не просто го разделяме на енергия и приятно или неприятно чувство, но е повод да разговаряме с децата. Вече един път след като започнем да го използваме, че
Всички изпитваме емоциите си, но в различните моменти, според различните обстоятелства, тези емоции наистина може да са наситени с повече енергия, с по-малко енергия, по-приятно или неприятно. Това е важното. Тук не търсим дефинициите, не търсим да се изпитваме доверието къде беше, а търсим преживяването, свързването с истинската случка. Ние го правим не за да дефинираме конкретна дума, а за да могат да свържат с нещо, което са преживели. Да му кажете, и аз се чувствах така, когато то не знае къде се чувства, защото децата не знаят по-често. Особено когато са свикнали, че никой не им дава право да се чувстват някак. Те дори не смеят да ви кажат. Всяка от зоните я разглеждаме с различни преживявания, които сме имали в тази зона, с дискусии, с споделяне. Това, ако го вкараме, е напълно достатъчно децата да започват да градят навик, да чувстват, да се дефинират, защото когато започнеш да усещаш, да дефинираш чувството, което имаш, ти му сваляш и интензитет. Не е важно как ще ги назоваваме тези емоции и колко ще сме прави в това, а по-скоро е важно наистина как те водят към решенията. Какъв избираш ти да си? Дали избираш да си човека, който крещи, вика и блъска, или да си един аргументиран оратор, т.е. тази голяма енергия и негативни чувства, неприятни чувства да те аргументират да се защитиш позицията. А сега тук при нас са Ален и Виктория, които ще ни помогнат, за да ви покажем едно нещо, което може да използвате, когато искате да работите с по-малки деца. Сега първо трябва да начертаем Ален. Да покажем на децата, че емоциите не ги чувстваме, не ни личат само по лицето, те са по цялото ни тяло. Най-лесният начин през игра, който да го направим и да започнем да градим навика, да се наблюдават. Чакай да направим криминалната част. Да. Супер! Идеално. Става. Супер! Нарисувай си едно лице само. Те ще му нарисуват сега. Супер! Аре, стиски. Благодаря. Така, и сега ще го питаме разни неща. Ален, къде по тялото си ти изпитваш любов? В сърцето си. Как? Това ли бързо какво? Тупа ми бързо и искам да отида при мама. Добре. И така. Нарисувай къде ги усещаш. Да, Навсякъде, ето, където давай. Да, можем да го... Къде? Къде? Да, ти го нарисувай, да. Ти си нарисувай, той първо ще пита през това време. Може да го използвате и за по-големи места, освен за едно дете, за целия клас, като питате всички деца и си го закачите в стаята и с времето да продължавате да го попълвате. Сега да попитаме Вики. Ти къде изпитваш любов по тялото? Сърцето. Как? Добре. Как? Силно мислите по сърцето и просто обичам човек, който ми харесва. Добре. Ето, Искаш ли да го нарисуваш? Къде? Ален, ти къде изпитваш страх по тялото пак? Аз изпитвам страх, като ми стръпва кожата. Искаш да го нарисуваш? Добре. Борко, да. Как настръхва кожата, изтръпва. Покажи къде ти е стръпва. Коя кожа? Коя част? Да. Сега теб да те питаме. Ти къде изпитваш страх по тялото? Изтръпват ми краката, коленете. Добре. Хайде, нарисувай го, имаш маркер. И после си правите, нали, легендата и се получава нещо ето такова. Това е по-скъден вариант. Вие може да го развиете колкото поискате. Наистина да си направите с маркерче легенда за страх, за гняв, за основните емоции поне. С тази идея, че децата във всеки един момент, когато преживяват нещо, сега как се чувстваш? Сега май си първо барометъра, сега май си ядосан. Къде го изпитваш? Кажи ми, докато ти се случва сега. И се отбелязваме. Но създаваме този навик, да говорим за това. Всичко отнема 30 секунди, когато вече сме го изградили като процес. Каквото и друго да правим, няма нужда да го прекъсваме, чак да спираме да го правим.